Антони Здравков, ставащ треньор на Лудогорец, е при мен. Първо, чести да победа, успех въпреки многото промени, изглеждаше доста лесно. Въобще, каква беше целта на тези промени и как Лудогорец успя да надделее в днешния ден? Първо искам да честита победата на момчетата, тъй като след тежкия матч, който изиграхме в Леверкузен, влезнаха в матча много сериозно. До 30-та минута отбелязаха 2 гола, създадоха още положения, които пропуснахме. И там решихме матч. Промените бяха продиктувани от някои така леки болешки на определени футболисти. Решихме да ги запазим така, за следващия матч, да не рискуваме тяхното здравословно състояние в момента. Не бих казал, че беше лесен матч, но всички положения го решихме бързо. Кои са футболистите, които имат леки проблеми? Не е редно в момента да ги споменавам по име, но ние си ги знаем. Правим всичко възможно да ги възстановим. И да бъдат на 100% готови за четвъртък. Двата бързи гола, които вкарахте още в началото на матча, те ли предрешиха изхода на двобоя? Определено. 3 минути, 2 гола, които отбелязахме. Смятам, че това пречупи гостуващия отбор. И добрата игра на отбора в защита. Смятам, че не допуснахме нито една така груба грешка или ситуация пред нашата врата. Случай, може би, на един свободен удар, в който така оставихме свободен играч на техния отбор. Разстоянието беше такова, че трудно може да ни бележи голото. Сам казахте, четвъртък доста по-сериозен тест има пред Лудогорец. Колко важен е предстоящия двобой с ЦСКА? Важен е толкова, колкото и матчи с Витоша Бистрица, тъй като точките винаги са 3. Естествено, ние ще влезнем в този двобой с едно предимство. Би трябвало самочувствието и увереността да бъде повече на наша страна. Евентуална победа срещу ЦСКА на стадион Българска армия ще направи ли така, че Лудогорец да гледа още по-спокойно към поредната шампионска титла? Всяка една победа дава увереност на отбора. Това е факт. И е доказано през годините във всички отбори в България и в Европа, разбира се. Не смятам, че ще даде увереност или спокойствие, а по-скоро би дал така едно самочувствие допълнително на отбора. Благодаря, успех. Благодаря. Антони Здравков след победата на Лудогорец с 3-0 над Витоша Бистрица.